Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling low. That's why I tell it on my face that I'm down on. И какво ста, хора, аз съм Цеца, поискам преди да почне клипа набързо да съобща, че имам Discord сервер, в който може да ми пишете, ако искате да играем, например, или нещо важно, ако е, може да ми пишете в Discord сервера. Аз почти винаги ще съм там, линк в описанието и да, enjoy the video. Абдурите? 150. Не, значи аз, и то я съм откара, тук значи не се чувствам прецакан. Не си вкарал повече от мен, не си вкарал. Гаранцията да. Толкова съм вкарал, колко? Чай ще кажа, стой сега, тихо. Стой си ли не си съм вкарал? Повече си. Моля са на пумпа, моля са на пумпа. Финджери. Ланчпад. Найс. Как да е бомбия се има го някакъв с... О, запихвам финджер на главата на тоа. О, двама. What? Моля? Унокна, двама. Уби двама. Изи? Бах ти вързане. Ема, няма, буквално чек. Мога ще се седя на срак, бърнах се, бенте ги финджер, мога запих точно на фейса, чек. Да, хей, той е отшил сигурно при приятели са и го гръмнал. Не, той е трябва на голи срещу мен бягаше, ама нямам се намерявам горе. Не знам, не видях, аз бягах. Тихо, че ми каза да видя, че съм позвал. Еми, един клик, два кива слепо. Още циганите има. Има, има. Но аз той чете тази къща. Същите. Не знае какво прави този. Особено са. Бивай го. Трябва не пекката. Ако видиш някъде имка нищо, казвай. Аз тук ще взех първата си. Ще изчакам, айде ла. Ос! Да, той ме уби човека. А, брат, няма ли някаква по-хуба емка? Оп, ей ти бик. Ей, две, два, два. Един. Яло. Другия ти остава подарък. Какво? Другия ти остава подарък. Къде е? Къде е? Оф, си, сетя. Няма смисъл да го пия, брат. Оп, някакви та стрелят. Не ги знам откъде. А, отзад някъде. Охо, видях ги, видях ги. Не, ба... 231 на планината. Моля. Просто на следа е. А, две... А, две имам 300, брат. Не върху. Майко, брат. Вземай. Значи това. Чумас. Чик, нещо ми са бъгна, смисъл, взех материалите и някаква стена нещо са такова пред ним расли с тресна, че някой бил да. Пак ти бъга. Между другото има някакъв... Да, да. Ух, това 200 му скараш. Сори, ама на стъпсото дело. А, дръж.
Ahí, son otros, son otros. Da, pues que no vas para. Някакви зад нас с... Оцелена бяла. Че час? Оцелена бяла. Как? Глава му карах с първи път. А, брат, то сме укъсва с всичките хилове. О, другия бешит. Това го целих, това го целих. Пак? То сме кулка, бе? Отивай го беше, ай. Кой? Ми, там до къщи падна един братя, 4 пъти го целих. Аз даже не видях, че падна тук. Първи път беше защита и след това бяха бял. Оставам че го. Браво. Брат. Те сръжкат ли са, ако правят? Нещо път. Бей ги дом. Или няма го целих минус 60. Супер, разпъл се. Ехи! 10 има са. И на малко. Взеха ми кила, брат. Тарет има тук. Все очи. О, минус 100 е. Ого, очи 6-6 му кара. Абе, аз минус колко съм. То съм старете на малко. Аз ще е хубаво, ако целя някой раде. Пах, че то съм, буквално съм насрачу. Брат, 0 кила съм. Тук има метки, ти имаме едно мини, за това е. Той чека 9 кила, аз така 0. Голяма работа, брат. Знаеш ли за кюта? Аз към поне няма с няколко малко кюле да имам. Оцелен. Той е така наяде. Оцелен. Нокнат. Ти се слаби между, мисля. Бой, това спал. Аз съм макс. Да махай снайпера да ги взема. Срежда двама съм искам ги двама. Много искаш. Ай, махам снайпера да ги взема. Глил как бърза чек Санди, пръг го пусти и ще умрим. Няма, аз съм най-добрият тук. Аз сега постана сам съм гъгън, от сега чекам. Той че няма стане сам, аз ще ги прибия спок. Давай. Казвам, че път пъцкаш пе. Защото аз смятам да направя победата. С направо да ливам. Ти ми 0 кюа. Брат, една игра имаш по-малко кюа. Не ни... Не ми е сам. Еми, ти ми казваш, човек. Сега ги видя. Между другото, аз ексовица. Добре, аз ти имай ги. А, да бе. Моля се. Watch a hater fall flat.
If I die, easy I clip. I'm a motherfucker. Legend is so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words.